Аз играя на телефона си в интерес на истината, когато имам свободно време. А кога имам свободно време? Когато пътувам в метрото, да речем. Обожавам да играя, когато пътувам с метрото, просто защото не усещам кога минавам всички станции и на практика имаш в джоба си едно устройство, което е толкова мощно, че ти позволява да играеш всяка една игра, която искаш, без да се притесняваш. Добра резолюция, батерията, издържливостта, продуктивността, качеството на цветовете, големия екран, 6,8 инча не са никак малко и не е за пренебрегване това. А за гейминга определено е важно. Защо е важно? Ами ако играем една игра, която е свързана с стрелба, то със сигурност един по-голям екран би ни помогнал да виждаме тялото на противника по-лесно и съответно да правим повече килове.